Здравейте, приятели! Добра вечер! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес мой събеседник ще бъде Борис Станимиров и с него, разбира се, в типичния за него спокоен, балансиран, но и много прецизен стил ще направим обзор на ситуацията, на това, което се случва, парламентарния живот, не коалицията, управлението и, разбира се, всички произтичащи от това въпроси, за които ще се сетим по време на разговора. Това, което се случва, мисля си върху нещо. Това, което се случва с предаването Въпросите, моите колеги и конкуренти в YouTube, ме кара всъщност да замисля, че аз съм ви изключително благодарен за едно нещо. За това, че благодарение на вашата подкрепа Контракоментар не изчезва, не спира, а продължава. Всяка вечер усилието ми, подкрепено от вас, да ви срещам с интересни събеседници всяка вечер, напълно заслужава първо, разбира се, уважение към това, което правите, за да продължи да съществува Контракоментар. И второ, но не по значение, моята благодарност към всички вас. Днешният ми събеседник, Борис Станимиров, с него, както казах току-що, ще направим един обзор, спокоен, балансиран, но и аргументиран на това, което се случва в момента в България. Преди това обаче, отново, за пореден път, ще ви призова да направите това, което, ще ви помоля да направите това, което винаги правите, за да стане Контракоментар по-видим, да се абонирате за канала, да споделите видеото, да поканите свои приятели да гледат този или всеки друг епизод, който смятате, че ще им хареса и който смятате, че си заслужава повече внимание. Колкото по-активни сте на канала на Контракоментар, толкова по-видим е канала, тъй като YouTube предлага съдържанието и на други потребители, които все още не са стигнали до Контракоментар. Подкрепата, за която говорих в началото, тя може да бъде оказана по различни начини, през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията членство или membership в канала. И разбира се, като използвате другите две възможности, Super Chat по време на живото излъчване и Super Thanks, тя е активна, когато гледате епизодите на запис. Мои партньори и рекламодатели в този проект са Културният център G8, а Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама. G8 са място за съвременно европейско художествено независимо кино. Намират се на улица Глас 100 номер 8 в София. В момента тече тяхната лятна програма Летен кинодвор, а също така от 1 август съвсем скоро, две седмици до 17, повече даже от две седмици, до 17 август е тяхната програма Кино за пътешественици. Тоест, разгледайте тяхната програма, вижте техния рекламен спот, сайта го има на клипчето, изберете си някой филм и може да прекарате 2 часа в така приятна атмосфера, гледайки някой хубав европейски филм. G8, вижте техния рекламен спот и... Това бяха G8. Започваме разговора с Борис Станимиров. Ето го и него. Здравей! Добър ден! Не е добър вечер, защото правим записа малко по-рано през деня. Благодаря ти за това, че прие поканата за този разговор. В уводните думи казах, че в един спокоен, балансиран, но много добре аргументиран стил, типичен за теб, ще направим обзор на ситуацията. Аз мисля, че е подходящо да започнем наистина с въпроса с некоалицията. Имаме споразумение вече, за което анонсираха господата Иванов, Петков и Борисов. Обаче това споразумение продължава да се определя като некоалиционно споразумение. Някакъв срам, може би, долавям, поне това с думата, която веднага така ми хрумва, в това да се обяви, че всъщност имаме коалиционна форма на управление. Каква е причината да се бяга от този напълно подходящ политически термин – коалиция?
Ми, мога да се върна към безсмъртния лав на Божо Лукарски за политическия трик. Цялата тая дискусия с коалиция, не коалиция или сглобка, така неудобството и срама да го нарекат по един или по друг начин, практически е една така словесна гимнастика, която няма много висока стойност, но е опит за замазване на някакви гузни съвести, защото предисторията на тези партии е изпълнена с много остра, безогледна конфронтация между тях. От тази гледна точка те самите се чувстват гузни, че са направили тази сглобка или тази некоалиция днес. А не би трябвало да се чувстват така, защото фактите показват, че сглобката работи и че некоалицията е всъщност смисления вариант в тази конкретна политическа ситуация в момента в България. Но просто явно старите навици, старите нагласи, старите глупости, с които са зомбирали феновете си, така все още плащат данък на глупостта и този свян да назоват политическата ситуация с истинското име. Казваш смислен вариант, който прикрива свян. Дали обаче е смислен, тъй като голяма част от аргументите в двете посоки, няма да меря чии аргументи са повече и по-валидни, но те са верни в крайна сметка. Особено от тези, които са свързани с много тежки съмнения за корупционни практики. Тоест, свяната всъщност не е ли от това, че се прави един много тежък компромис с едни заявки, в основата на които съдат валидни правни, политически, икономически, обществени аргументи? Абсолютно валидни са аргументите, те ще продължат да бъдат валидни, но политиката е край на краищата въпрос на приоритети и на избор, съгласно това, което избирател е определил. Тоест, практически злокачествената глупост бяха мантрите и заклинанията, че никога няма да работят заедно, на които се наслушахме 2 години А и беше които ясно, че видяхме, натам че. отиват нещата, да, така е. Но практически тези заклинания, този абсолютно привиден и така неискрен морал тогава, всъщност причини много злини на страната. Причини 2 години управление на Радев и окопаване във властта. Причини едно безогледно слабо правителство на Кирил Петков, в което коалиционен партньор беше БСП и ИТН, и което беше пълен потрес като външна политика, като поведение спрямо войната в Украина, което не постигна нито една от високите цели, които си беше поставил, включително борба с корупцията, включително борба с мафията. Тоест, ние видяхме, че така фантазмите, предизборните и моралните от протестите, пренесени на поле в реалната политика, не свършиха работа. И всъщност, това, което виждаме в момента като сътрудничество между първите две политически сили, е трезва преценка на основния приоритет пред страната. Това е защитата на геополитическото ни позициониране. И така обединението около няколко важни национални цели. За да се изпълни такова обединение около важни национални цели, които са важни за всички българи и за бъдещето на страната, не е нужно тези, които формират мнозинство, да се женат едни за други и да вярват в моралната си чистота. И да се Никой не вричат във иска от вечна тях. вярност, да. Да. От тази гледна точка, така, тезата, че с тази некоалиция се изпира образа на Борисов, на Пеевски и така нататък, не е непременно верна. Защото просто се проявява здрав разум и се работи за целите, за които всички са декларирали, че са важни за страната. Останалото е пропаганда на отпадналите от сглобката хора и на онези, които искат друг път на развитие на България. От друга страна обаче, виж колко интересно се получава. Наистина, твърдението за изпиране има два адреса. Нали? Единият е Борисов, по отношение на Борисов, което по моя преценка е в много голяма степен вярно, тъй като видяхме най-малкото
след рязката и много, също предвидима, но политически много тежко обвързана смяна, отстраняване на главния прокурор и назначаване за неясен срок на Сарафов като изпълняващ длъжността главен прокурор, падна и разследването за Барселона, къща в Барселона, така нареченото Барселона Гейт. Но вторият адресат, това е Пеевски. И тук аз имам едно наблюдение, усещане, че всъщност ДПС, чието гласове практически за много малко неща са наистина необходими, за много малко парламентарни решения са необходими, те с сухота гласуват и подкрепят решенията, които ППДБ и ГЕРБ-СДС вземат. И по този начин създават едно впечатление, че участват активно във властта, въпреки че те не са необходими извън мнозинството, което е необходимо за промяна на конкретни текстове в Конституцията. Но всички останали назначения, мисля, че няма проблем да се случат и без гласовете на ДПС. Тоест, Борисов, че се изпира, това е полемичен въпрос, но близък до реалността. Нали, разследването срещу него падна, той в момента е едно от главните действащи лица в политиката, всички закани и заклинания, че никога Борисов няма да се върне на власт и така нататък, те излитат през прозореца, но точно по този начин излиза през прозореца и заканата нито глас за Пеевски и той сякаш в момента е най-избеления и най-изгладения ароматизиран и колосан политик в България, след това, което се случи през 2013-2014 година. В този ред на мисли, как се отнасяш ти към усещането, че ДПС всъщност имат съществена роля в и законодателния, и управленския процес в България? Това усещане е много натрапчиво и е безспорно. И ако някой в ППДБ отрече, че в момента Пеевски е силният човек в държавата, точно както беше по времето на Орешарски и както се превърна по-късно при следващите управления на Борисов, той просто би излагал. Факт е, че ДПС отново е в изключително силна позиция, че има рефлекса да отиграе максимално удобно за себе си тези мандати, които има в 49-то Народно събрание. И факт е, че ППДБ, както и ГЕРБ, с охота приема това сътрудничество, защото ДПС в тази политическа ситуация, както и във всяка една друга, е един политически професионален и предвидим играч. От тази гледна точка, за целите, които си поставя тази сглобка, ДПС е ключово важен, не само за конституционно мнозинство, защото ти, когато договаряш такива малки, такива важни, големи промени, като промените в Конституцията, ти естествено не можеш да кажеш на другата страна, ама ние тук ще те вземем само за две гласувания, пък за останалите ще те громим и ще те тикаме в ъгъл. Значи тук става въпрос за цялостно предоговаряне. Въпросът е каква е цената на това предоговаряне. Ако цената е извършване на реформи, които по определен начин пренареждат цялата констелация в държавата, балансите между институциите, ако цената е довършване на европейската интеграция на страната през интегрирането в Шенген и в еврозоната, то това са много големи цели, които може би си струват в името на тези цели да се спре с емоционалното говорене и заклинания спрямо тези хора. Защото трябва да кажем каква е алтернативата на ППДБ. Ако кажем, че в единия случай те са лоши, защото изпират Борисов и Пеевски и ги правят отново силни, то каква би била тяхната алтернатива? Алтернатива едно е просто да продължат да ги плюят във Фейсбук и на трибунки в Народното събрание, без от това да има никакви последствия, защото нямат силата и няма да имат повече. И нямат мнозинството да променят нещата без ГЕРБ и ДПС. Това е едната алтернатива. Другата алтернатива е да повторят този вечен позор, който ще тегне на тях, а именно правителството с БСП и Корнелия Нинова, вице-премьер на реформаторския кабинет на Кирил Петков. И двете неща са затъване в блато на глупостта, което не носи нищо добро на България. Не носи и никакъв морал. Т.е. тази позиция не е морална. Ти да тръгнеш с Корнелия Нинова да правиш правителство, да го наречеш реформаторско, да имаш наглостта да го наречеш проевропейско, да си плащаш поръчкови статии, които да обяснят, че
Ти при Корнелия Нинова си бил най-големия помощник на Украина всъщност и няма проблем с това, че си бил в една единствената проруска кочина в Европа в ония момент. С рамни позиции на собствените ти, на правителството, на партиите ти, на страниците ти, но днеска се развяват уния. На Продължаваме промяната мемета с какво не даваме на Украина и така нататък. И да твърдиш, че по някакъв начин бориш мафията и корупцията, ми не я бориш. Бориш я като преформулираш неработещите институции на държавата. Тези конституционни реформи, ако се случат и ако сработат, Шенген и еврозоната, ако се случат и ако сработат, това ще бъде най-силният удар по мафията и по корупцията от приемането на България в Европейския съюз до сега. Защото Шенген ще направи контрола на граничната престъпност в България и цялата корупция и бандитизъм, който се генерира от нея, европейски проблем. Тоест, безобразията, които се случваха там на Капитан Андреево, тия прочутите делавери, които се разкриха, те вече ще станат европейски проблем и ще бъдат обект на разследване и наследена от европейските служби, от партньорските служби. От тая гледна точка ти ги обесилваш. С влизането в еврозоната схемите тип КТБ и тип Българската банка за развитие и вътрешните далавери ще бъдат вече под погледа на Европейската централна банка. А с конституционните промени, които те не могат да премахнат, но практически обесилват този всевластен главен прокурор, който може просто да си направи сглобка с определени политически и икономически среди и да отмени правосъдието в държавата, също ги елиминираш. Така че ако този толкова критикуван и оплюван подход с изпиране на Борисов и Пеевски постигне целите си, Шенген, еврозоната и конституционните промени, то това всъщност ще бъде много първата истинска стъпка в борбата с мафията и с корупцията. Защото ние до сега имаме едни 10 години говорене срещу мафията и корупцията, едни 10 години глупаво заклеймяване на Борисов и на Пеевски, което освен да възбужда феновете във Фейсбук, уредяващите, бих казал, фенове във Фейсбук, не е постигнало никакъв друг реален резултат. А крайна крещата политиката е такава сфера от обществения живот, която цели да има крайен резултат, който да промени начина на живот на хората. От тази гледна точка аз съм доволен от това, което се случва и смятам, че то е умното нещо в дадената ситуация, при тази даденост, която имаме. Защото ние имаме ГЕРБ като най-голяма първа политическа сила и това няма да се промени скоро. Имаме ДПС като единствената политическа сила с гарантирана електорална тежест, която ще си стои на тези позиции, каквото и да става с другите политически сили. Значи Възраждане, ИТН, ПП могат да се появяват, да изчезват, на тяхно място да се появяват нови такива политически кьорфишеци, които да убират емоциите на хората. ГЕРБ могат да печелят и губят гласове, БСП могат да се цепат, но ДПС е до някъде сигурен участник. И затова при тази ситуация обективният анализ показва, че тази изглобка или не коалиция в момента е разумното нещо, което може да се направи в България. Това казвам го без никакъв морален ентусиазъм, да, без да го изпирам или да го оправдавам, но понеже с тебе казахме, че ще правим правдив анализ, правдивия анализ показва това. Да, за съжаление, аз съм съгласен с теб, че реалността понякога налага да се правят действия, да се предприемат действия, които дори да не искаш, уви, правиш ги, нали. Болесна така ситуация, в която имаш гангрена, не дай Боже, на някой крайник, не ти харесва да останеш без него, но за да остане организма жив, режеш крайника, приемаш непопулярно решение за теб самия. Да, в този ред на мисли, това, което казваш, нали, целта, която се поставя, да се достигне до някакво състояние на нещата, в които и правосъдието, и икономиката, и вътрешния ред и сигурността от там и на Европейския съюз ще бъдат една идея по-добре гарантирани, предполага един харесвани или не, предполага един компромис, ако имаш наистина 60 и няколко души депутати,
с още поне 60 и няколко, за да се случи това нещо. А ако са ти необходими повече от 180, тогава търсиш по-голяма подкрепа. Да, и в светлината на прожекторите на някои актьори им се сменя ролята. Може би ще дам пример с любимия ми гангстерски филм «Жега», в която така и до последния момент не стана ясно кой е доброто и кой е лошо, кой е добрия и кой е лошия герой. Нали? Дали полицая на Ал Пачино или бандита на Робърт Де Ниро. Нали? До край оставаш объркан. Но живота не е кино, холивудско кино със сигурност. И поне стана дума за тези приоритети. Гръмко беше обявено, че бюджетът е залог за правителството. Няма бюджет, пада правителството. Както едно време чухме, ако не гласуваме Пеевски, пада кабинета, така сега, нали, чувахме, ако не приемем бюджет, пада правителството. И в управленската програма, която лидерите на тези формации се споразумяха, на мен ми липсва, я едно отклонение, липсва ми СДС в цялата тази схема. Някогашната велика синя дясна проевропейска формация. Ми аз, господин Румен Христов, нали така беше, даже виж, второто име се затруднявам да си го припомня, не го виждам. Тримата ги виждам. Христо Иванов, Кирил Петков, Бойко Борисов. Сякаш със самото си поведение въпросният господин лидера на СДС доказва тезата, че всъщност СДС е една брошка върху ревера на Борисов. Аз мога да ти отговоря, че на мен по същия начин ми липсва ДСБ. Прав си, че Атанасов го няма в целия този разговор. Да. Не просто Атанасов, но това са обективни ситуации, когато имаш някакви коалиции, че по-малките партии в тях имат по-малка роля в публичното говорене. Това не значи, че те напълно са изчезнали. Аз мога примерно да ти дам пример, че първото предложение за 24 май като национален празник го направи депутата от ГЕРБ СДС Петър Николов, който всъщност е депутат от СДС и заместник-председател на НИС на СДС в момента. Петър Николов същия, който беше в ДСБ едно време. Да, говорим за предложението, което той направи, тогава ППДБ не подкрепиха. А сега изведнъж Кирил Петков реши, че е супер хубаво 24 май да стане национален празник, за да покажем на нашите деца, че сме потомци на просветители. Та ето ти някаква роля на СДС, която остана може би незабелязана в онзи момент, но сега пък темата е една от най-горещите в публичния дебат. Тоест, може да кажем, че СДС са задали дневния ред на публичния дебат преди няколко месеца, пророчески. Добре. Умел отговор, казвам го без ирония към теб, но това, което каза ДСБ, то ме озадачи. Нали, очевидно е, че ролите на малките партии са по-второстепенни. Обаче аз ДСБ я помня като голяма, силна, значима в обществения разговор партия в България. Означава ли това, че ДСБ в момента са по-второстепенен играч от Кьорфишека, както използва тази думичка ПП, и от неясно все още каква формация точно е Демократична България? Не, ДСБ в тази коалиция, ППДБ, са единствената партия миноритарен. С ясно политическо позициониране. Т.е. те са партия с дясна история и дясно позициониране. И моето очакване е било, въпреки че са безспорно в момента са по-малки, с по-малки възможности, макар че като присъствие в парламентарната група не са малко, моето очакване към тях е да бъдат малко по-твърди в отстояването именно на десни политики и на десни позиции. Не го виждам в достатъчна степен, но пак казвам, когато си в една коалиция толкова сложна, колкото е ППДБ, защото те са коалиция от там, формално са, мисля, че 6 партии, но иначе са две коалиции, в които едната коалиция от две сили, от които едната е коалиция сама по себе си, не трябва да изпадаме в такива крайни оценки, защото една политическа сила не може да излъчи огромен брой лидери, говорители и тези. Т.е. там ще имаш някакви хора, които естествено ще се наложат. Естествено, че ще бъде Кирил Петков като лидер на по-голямата
електорално от двете, и от другата страна не може да има много хора. Там може да се каже, че доминира Христо Иванов. Да. Аз казвам, че просто ми липсва в известна степен да. Приноса на ДСБ, която била, би била ценна в тази коалиция, точно с десната си биография и с изградените си десни ценности и традиции, които на другите партньори обективно им липсват исторически. Но не искам да изпадам в тази. Това не е сериозна тема за разговор. Говорим за много по-големи и важни за държавата неща. Аз просто ти отговорих, върнах ти топката на твоето закачивка за СДС. Добре, отклонихме се всъщност от... Бях започнал да така формулирам въпроса си за приоритетите. Да, зад съгласието около бюджета бяха извадени 5 приоритета. Аз запомних 3, мисля, че ти ще се сетиш и за другите. Единият, разбира се, е Шенген, другият е еврозоната, третият е усвояване на средствата по фонда, извинявам се, по фонда за устойчивост и развитие. Обаче има критики към... Не знам дали да навлезем в детайл. Аз ще се поведа от теб. Ако навлезем в детайл бюджета, ще поговорим малко и за детайлите на бюджета, но има критики, че изоставя се сякаш вътрешно политическите въпроси си. А да, военната помощ. Един от тях е военната помощ и за Украина, един от приоритетите. Изоставят се вътрешно политическите проблеми. Ако искаш да кажем по някои думи за тези 4, които аз сега си припомних, нали, Шенген, еврозоната, фонда за развитие, устойчивост и развитие и, разбира се, лоялното партньорство на България в Европейския съюз и в НАТО, защото да имаш двойствена политика е нелоялно поведение. И това, което Радев демонстрираше в Брюксел, говори на Европа, пътувайки към София и от София говори на Москва. Нали? Това е нелоялно поведение, най-меко казано. Така че тези 4 приоритета достатъчни ли са, петия не си го спомням в момента, достатъчни ли са да оправдаят, да използваме разговорния наложен термин, с глобката. Значи, военната помощ за Украина не е бюджетен приоритет, тя е външнополитически приоритет. Бюджетният приоритет е модернизацията на българските въоръжени сили и увеличаването на техните способности. Това е сериозното перо, което определя 2% от бюджета за отбрана и е всъщност петия важен приоритет. Това са най-важните в момента стратегически цели пред България. Тези цели бяха поставени в основата на този компромис, който така беше направен, за който почнахме да говорим, че срамежливо наричат не коалиция, с глобка или така нататък. Така че това са най-важните неща и ако те са поставени в бюджета по достатъчно убедителен начин, то това е абсолютно защитава и оправдава съществуването на това мнозинство и на това правителство. Аз не мисля, че са изоставени и вътрешните въпроси по никакъв начин. Увеличени са в края на краищата парите и за бюджетните служители, за хората в сферата на сигурността. Даже, всъщност, моето опасение към този бюджет не е, че някакви неща са пренебрегнати, а да не би той отново да е концентриран върху повече харчове, отколкото е разумно. Защото имаше едно уливане от страна на Асен Василев по време на кабинета Петков, което практически извади България от финансова кондиция, за да може да влезе в еврозоната. Той наруши една дисциплина, която от времето на Костов до сега беше спазвана. България стоеше в финансовите така, параметри, които са за еврозоната. Те излязахме от тая кондиция по времето на Асен Василев. Така че опасението сега беше да не би отново да има свръх оптимистични разходи с оглед да се купува благоразположението на определени групи избиратели. Мисля, че в края на краищата бюджета, без да е идеален, намери своите баланси. А разбира се, че бюджета е мерило за всяко правителство и за всеки кабинет. Това е най-важният закон за държавата в годината. И ако не се одобри бюджета, пада правителството и се отива на нови избори. Парламентът, това му е най-важната задача в годината, да гласува бюджет и да намери съгласие около бюджет. Така че беше съвсем правилна тази теза, че ако не се приеме бюджета, пада правителството.
Аз, за да сме максимално прецизни, това е може би 5 плюс 1, този приоритет. За него се говори активно, че ще продължи тази подкрепа. Всъщност, двата, които пропуснах неволно, са овладяване на инфлацията и подобряване на ефективността и прозрачността на управлението на общинските проекти. Тоест, препратка някаква към местната власт, нали, централната едно, местната власт. Но овладяването на инфлацията, естествено, то е с перспектива еврозоната, влизане на България в еврозоната. И оттам разговора за еврозоната, част от така, описанието, вербалното описание на този приоритет е повишаване и връщане на доверието на хората, на българските граждани в приемането на еврото, в това, че нали, това е необходима и правилна политическа стъпка. От друга страна, обаче, те сякаш направиха всичко възможно да Народното представителство, направиха всичко възможно да затвърдат впечатлението, че се действа не задкулисно, защото всички видяхме гласуването, но че се действа против волята на голяма част от българските граждани. Става дума за тези, мисля, че са около 600 000 подписа събрани за референдума и отхвърлянето му по много странен начин от Народното събрание. Вчера, мисля, че Ангел Джамбазки каза в тази посока, мисля, че той беше, да не сбъркам сега кой от събеседниците ми, че можеше просто да не бъде приемано предварително още, не да се стигне до събрани подписи, а още на предварителен етап можеше Народното събрание да не приеме изобщо процедурата да стартира по провеждането на такъв референдум. Тоест, тук е сложна ситуация. Ти имаш и за себе си обяснение какво всъщност се случи. Трябваше ли да го отхвърлят? Не е ли по честно, ако щеш, дори наистина пред тези стотици хиляди български граждани, които са се подписали да се проведе този референдум, много съмишленици има. Ето, и вчера Джамбазки каза, че и той от името на ВМРО биха подкрепили по-скоро отговор не, нали, за отлагане на приемането на зона на еврото в България. ДПС са на твоя страна, ГЕРБ, СДС, ППДБ, вероятно и други партии така биха застанали, или обществени организации, или водещи хора, които, нали, формират обществено мнение. Тоест да отидеш честно на терена да спечелиш мача, а не да промениш правилата така, че да спечелиш служебна победа. Нещо като, виж колко интересно от фехтовката. Нали? Тази украинска състезателка отказа да се здрави с рускинята, дисквалифицираха я, но и дадоха в тениса, мисля, се казва спуснат или поставен, дадоха и право по принцип да участва на следващата олимпиада. Така че вместо служебна победа да търсиш, не беше ли по-честно да излезеш и да се фехтоваш и да спечелиш с аргументи и с техника, а не с трикове? Аз съм съгласен с Ангел, че този референдум не трябваше да бъде допускан от самото начало, защото той е недопустим от гледна точка на това, че по договора за Европейския съюз и по нашия договор за присъединяването България трябва да е част от еврозоната. От тази гледна точка грешката беше допусната тогава. Беше излишно надуване на балона, да оставаш хората да събират подписи, да правят кампания и след което да им кажеш, ама това дето го искате, няма как да стане. Да стане, да. Съгласен съм. Отчитам, че това беше груба грешка. Референдум трябваше въобще да не се допусне събиране на подписи. Втората груба грешка беше, че до ден днешен ние нямаме сериозна, интелигентна, ангажирана кампания от всички институции за ползите от приемане на еврото. Това е акцента. Централната банка, от сериозни икономисти, от сериозни бизнесмени, от публично ангажирани лица. Ние имаме говорене по темата от едни безогледни популисти, напълно некомпетентни финансово. Тази цялата тема е изцяло част от хибридна война срещу България в ситуацията на новото разделение в Европа. Това си е част от руската пропаганда и това е действие насочено срещу България и срещу интересите на България. От тази гледна точка всяко едно средство за спиране на такъв тип пропаганда, зловредна срещу България пропаганда, е оправдано. Хората няма как да имат компетентност за едно такова решение.
ние сами виждаме колко са наивни и емоционални аргументите в... Те не са срещу еврото, не казват, че еврото по някакъв начин ще навреди или ще бъде, ще нанесе някакви щети. Не, те говорят чухме в хърватско... за защита на българския лев, за независимост, за достоинство. Това са финансово, от гледна точка на решението, което се взима, абсолютно така наивни теми. Значи, точно както в случая с ваксините, така и в случая с българския лев, не е достойно и не е политически честно ти да оставиш хората, които са некомпетентни. Служебно са просто неграмотни по тази тема да решават един въпрос, който е в голяма степен експертен. Не случайно държавите, в които референдумите работят, като Швейцария, тези референдуми се правят на местно ниво за проблеми и въпроси на местно естество. Тоест един град си прави референдум дали централния площад да изглежда по един или по друг начин, дали влака да минава два пъти на ден или три пъти на ден. Такива неща, които касаят практическия живот на хората, в които всеки един човек, който минава през този площад или пътува с този влак, може да е грамотен и да се изкаже. Но по експертни теми, които касаят перспективата на пред цялата нация и пред държавата, като атомна енергетика, като добив на газ, като еврото и финансовата система, изискват грамотно, компетентно политическо решение и поемане на отговорност. И прехвърлянето към хората, които събират подписи, те да решават, да прехвърлиш на таксиджиите и на фризьорките отговорността да взимат решение за финансовата система и за европейските банкови механизми, не е политическо достоинство, политическа смелост и не е демокрация, а е точно обратното. То е бягане от отговорност и криене зад гърба на хората и на техните емоции. И злоупотреба с емоциите на хората. Така на точка аз съм изключително твърд. Добре беше, че този референдум се спря. Той се спря на прекалено късен етап, което беше глупава грешка и продължава престъпната безотговорност да не се прави смислена национална кампания по националните медии от отговорните фактори и институции за еврото. И тук искам да питам къде е президента Радев, който иначе много устав по много теми да заеме активна позиция, че това е в полза на България. Лидерите на всичките тия политически сили, които обясняват как те са за референдум, ама иначе биха гласували за еврото, ами излезте и кажете на своите хора, кажете защо ще сте за еврото. Извадете водещите фирми, бизнесмени, хора, най-различни, направете една кампания, обяснете на хората. Те иначе слушат само глупостите на руската пропаганда за българския лев и достоинството и после резултатите са очаквано глупави. Ами, защото добре, другата страна от разговора практически отсъства. Този въпрос е според мен важен. Заиграването с това усещане за достоинство, за традиция, за екстремна античност, нещо, което македонците правят със собствената си политическа култура, у нас то е оставено наистина на едни... Те вече не са и маргинали. Трета политическа сила не е маргинална политическа сила, но едни... в политическия смисъл на думата морални маргинали. Аз така би ги определил в смисъл на нашия разговор, Възраждане. И струва ми се тези формации, всичките, които обсъждаме в момента, в много голяма степен ППДБ, повече отколкото ГЕРБ, СДС, но те не могат сякаш да възприемат като част от политическия си речник точно това традиция, наследство в някакъв смисъл. Не могат да възприемат, колкото и да е, може би, нетипично за някои от тези партии, но не могат да възприемат едни консервативни политически термини и наистина оставят огромна ниша на тези, в политическия смисъл, както ги определих, морални маргинали, каквито са Възраждане. Това нещо преодолимо ли е? Може да бъде преболедувано? Ето, с теб можем, ако решим да направим един разговор, нали, за на Негово Величество офицерите, за традиции,
за ценности. Това ще бъде консервативен разговор, сигурен съм. У нас обаче виж колко безумно се случва. Така че разговор за консерватизма се свежда до това ние да спорим какво точно пише в Истанбулската конвенция и нищо повече от това. Този проблем преодолим ли е по някакъв начин, защото наистина от това струва ми се в много голяма степен, а и разговора за 3 март и 24 май също в някаква степен се вписва в този дефицит на политическа аргументация от страна на една част от хората, партиите, които обсъждаме. Та този дефицит съществува ли наистина или аз така си мисля и как може да бъде компенсиран? Той съществува, безспорно. Това е един от големите проблеми на демократичното пространство, по моята оценка. Преодолиме единствено с много така силно, съзнателно, интелигентно лидерство. С воля и с характер. На този етап не е преодолим. Причините са няколко. Едната от причините е, че демократичната общност винаги е била исторически в новата ни история, последните 30 години, е била една така осъзната коалиция, един микс от хора с по-традиционно консервативно мислене. Имам предвид хора, които изпитват респект към България преди 9 септември. И от другата страна са либералите. Са хора с много прогресистско либерално мислене. Една част от тях са идеологически убедени в модерното и в промените либерали. Друга част са хора, които са от комунистическо потекло и практически всеки разговор за миналото, за предците, за тях е болезнен. Те се опитват да избягат от него и да гледат към бъдещето и затова прегръщат либералната кауза. Но така или иначе, либерална и консервативна част от демократичната общност винаги са съжителствали повече или по-малко проблемно, но заедно в тези политически сили. Още от първичното СДС, след това в ДСБ и след това в новите трансформации. Факт е, че в момента либералната част изцяло доминира в тези две политически сили. ПП е изцяло такава либерална, левееща политическа сила, а в демократична България също по-гласовити, по-активни са хората на по-високи политически позиции, са хората с либерално разбиране. Така че това е естествената среда там. Това е от една страна. От другата страна, западните партньори, посолствата, както би ги нарекал по Пекин, тия хора, които по някакъв начин оказват влияние върху тази среда, по техни си политически причини много натискат за либералните тези. Така че дори някои от лидерите на демократичната общност да има тежнение към един малко по-разумен, по-консервативен така стил на говорене и баланс в ценностите, той е страхливо вперен като заек във фарове в това да не вземе някое посолство да го обвини, че не е достатъчно толерантен. Толерантен, да. Това как е нижене за Истанбулската конвенция постоянно като за някаква панацея, която изведнъж ще реши проблема с простащината, с наркоманията, с всичките тия неща, които произвеждат извратените ситуации. Е точно това. Това е говорене към посолства, говорене към външни сили. Ето, ние сме от вашите, подкрепяйте ни, защото ние сме вашите хора тук и ако не ни подкрепяте, ще дойдат едни лоши там националисти и България ще отиде в другия лагер. В същото време обаче случай като този, стигаме неизбежно до него и правим леко отклонение, лек дискурс ще направим. Случай като този в Стара Загора, при който някакъв малумник е рязал с макетно ножче своята, не знам, приятелка ли му е била, каква му е била, така че тя да има нуждата след това от 400 шева хирургическа намеса. Остригал я с такава, нали, злоба, че по главата има рани от машинката, с която я е стригал. Щупил я носа и какво ли още не. Но и в тези държави такъв човек светкавично ще се озове в затвора и дори според филмовите сценарии престоя му в затвора няма да бъде най-приятен, най-приятният възможен.
Тоест, аргумента ние сме толерантни, защото посолството така иска, е невалиден по проста причина, че държавата на това посолство, такива хора светкавично, ако не окажат съпротива при ареста, завършват така настоящото си съществувание в затвора. А може и с по-лош сценарий, ако нали, оказват съпротива при арест. Така че този аргумент не е валиден, но тук направихме така ли нещо отклонението вече. Твоя коментар, това наистина е някаква отвратителна история, при която малумник, ти си представи, аз в съзнанието си правя автоматично връзка с онзи руски извер, който кастрира пред камера един пленен украински войник с макетно нощче. Това е на едно ниво менталитет, усещане за света на едно ниво, струва ми се. И не случайно, поне по външния вид, аз лично съдя, че въпросният предполагаем извършител, той принадлежи към една специфична категория български граждани с една специфична ценностна система. Най-вероятно електорат точно на такъв тип политически морални маргинали. Драматизирам ли прекалено или наистина нещата са в тази рамка, в която ги описвам? Те са в тази рамка. Тук говорим, виждаме очевидна патология. Тоест това са ненормални хора. Аз затова казвам, че с заклинания няма да стане, защото в момента имаме една такава много естествена вълна на недоволство и на гняв, което обаче като че ли отново дига повечето пара във Фейсбук. Аз наричам тия неща моден гняв. Същото се случи след като загина по нелеп начин Милен Цветков. Да. Помниш каква буря беше във Фейсбук няколко дена, какво възмущение, и това нещо утихна, докато дойде следващата трагедия и някак си мина и замина. А системните проблеми си стоят, защото ние само преди два дена намериха едно момче, пребито до смърт и закопано някъде. Да. В къде беше, даже забравих. Забрах, Цълъпица, и аз не си спомням в момента. Да. Мисля, че дори на Сметище или нещо от рода беше. Не беше въпрос на такова насилие домашно. Беше въпрос просто на насилие и на пребиване на младо момче до смърт. Значи, ние имаме огромен проблем в това наше селендурско, мачиско общество с насилието по принцип. Не само с насилието над жени, не само с насилието над деца, не само с насилието над хора с различна сексуалност. Ние имаме огромен проблем с насилието и този проблем стои и в наказателния кодекс. Този проблем могат да го решат депутатите не като направят и гаджетата, и неформалните партньори да са обект на защитата от домашно насилие, а като променят състава на тези малките телесни повреди. Лека телесна повреда. Защото в момента българското законодателство третира по много облегчен начин така наречената лека телесна повреда. Лека телесна повреда, ако не ти счупа нещо или ако не те усъкътят трайно, е лека телесна повреда. И тогава общо взето го третира закона по много по-лек начин. Тогава, примерно, не те преследват, ако ти си не ми нанесал лека телесна повреда. Закона ще те преследва само ако аз те съда, ако аз заведа срещу тебе дело. Да. Аз мога да не заведа, защото ме е страх от тебе. Но ако ме е страх и не заведа, леката телесна повреда си остава за моя сметка. Психологическата повреда, психологическият тормоз също е от категорията на леката телесна повреда. Тоест ти можеш да тормозиш един човек до степен, докато той накрая се самоубие, примерно. Но това ще е лека телесна повреда и ако не докажа, че ти си го накарал да се самоубие, пак ще ти, може да ти се размине. Ние имаме брутален, тежък, системен проблем с насилието. Ние трябва да направим такива законодателни мерки, които всяка форма на насилие да я наказват жестоко. Защото ние приемаме в нашето примитивно все още общество, че насилието, примерно между мъже, е нещо в рамките на нормата и че си някакъв гей, ако не излезеш да се разправиш, като някой те засече с колата.
нали, че е нормално някакви мъже да си бият шамари по улиците, някакви хора да се бият по стадионите, и след като са някакви мъжаги след работно време пили две бири и се сбили, това е нормално. Това едва ли не, е нещо, което е нормално. Тук сме на Балканите и сме малко по-емоционални. В тия държави, които даваш като пример от посолствата, тия неща не са нормални. И не е редно да са нормални. И начина да спрат тези извращения е като се обяви тотална война на насилието по принцип. В скандинавските държави хората се напиват, знаеш, до смърт се напиват там по няколко доста, пъти доста. Годишно. Те също карат кола и се засичат, седат, карат се и се псуват, но не си посягат. Защото наказанието за насилие е толкова голямо, че те си знаят и не си посягат. Седат си, карат се, ругаят се един друг, гледат се, но не си посягат. Ние тук се биеме, пребиваме и караме за глупости, за силна музика, за куче, на което не са му събрали това, което е оставило след себе си, за паркиране, за паркомясто. Докато това нещо не се промени радикално, няма да се промени и другото. И ще си говориме всеки месец за някакви такива случаи на изроди и на насилие. Ще се възмущаваме във Фейсбука, определени политически сили ще жалят за Истанбулската конвенция и нищо няма да се промени. Другата тема е наркотиците. Всичките тия случаи на патология, на практически извратени престъпления, които имаме през последните месеци, и убийството на Милен Цветков, и убийството на тези две момичета, които онзи татуирания на полицайката приятела уби, те са все от хора, които са другирани и се другират. Ние трябва да решим и да станем наясно, че в обществото ни има тежък проблем с хора, които стават неадекватни от приема на наркотици, от приема на стероиди, на анаболи, на хормони, които блъскат по разни фитнеси. Те стават неадекватни, те са ненормални човешки същества. Не са вменяеми. Тук струми се говориш и една идея по-професионално по темата. Ами да, да. Защото това са вещества, които правят човека неадекватен. Правят го агресивен, правят го с притъпена чувствителност към някакви неща. Нормален човек не може да нареже друг човек с нож 400 пъти. Това очевидно е човек в някакво опиянение химическо. И ние имаме огромен проблем в обществото с тези наркотици и с тая проба. Пак казвам, всичките тия убийства, всичките тия извращения се случват от другирани и другиращи се хора. Това, че тия хора са, освен всичко останало, са много прости, че са без образование, без семейна среда, че са такива татуирани и приличат на затворници или на папуаси, е друга тема. Но проблема тук са ти наркотиците. Ако искаш да решиш проблема, ето, промени състава на леката телесна повреда и я направи брутално подсъдна и преследвана като тежко престъпление срещу личността, а не като личен проблем, в който двама души си бият шамари. Това е първото нещо. И второто нещо, преследвай брутално наркотиците и направи живота на наркоманите и на хората, които тази мода я разпространяват. Направим живота черен, за да не става живота наркоманите, черен. Наркоманите, тук да не минаваме без да искаме една граница, някои от тях са просто жертва. И това е болесно състояние. Те са жертва, добре, да, така е. Те са жертва, но те са жертва, защото е много лесно в нашето общество да станеш такава жертва. Защото това нещо е мода. Да. Това е мода и е лесно да се направи. И това е модел на подражание. И затова тия хора стават жертва и се почернят и техните семейства. Но, пак казвам, ако на това нещо не бъде тотално пресрещнато от държавата с брутална репресия срещу всичко, което е свързано с наркотиците, жертви стават останалите хора, които не са наркомани, наркоразпространители, които не са в тая мода и в този начин на живот. Сещам, ако ние се казваме за... либерално, че това, нека той да си има там за лично ползване, доза малка и така нататък, и да минава между шамарите, и той да се качва на колата и да кара след наркотици, няма нищо да постигнем. Ще го чакаме да убие. И след това между ще... Между другото, тази теза съм е чувал и включително
Аз си спомням, че съм писал и текст по този въпрос, но съм я разглеждал и в контракоментар, уверен съм в това. Тезата за виновното, аз ще го обясня лаишки, нали, не като юрист, за виновното поведение. Тоест, има разлика между това да те спрат с 1,003 примерно промил алкохол или там колко, 1,2 ли е в момента разрешеното, аз дори не знам като въздържател. 1,2, да, значи спирате с 1,2007 примерно, или там не знам как ги мерят промилите, и автоматично наказателно производство започва, прокурора ангажиран и така нататък. И всъщност юристи са защитавали тази теза, която ме кара се замисля, че тя може би е рационална при такива действия. Първия път административно, висока глоба. Висока глоба, която те накара се замислиш дали на втората бира да се качиш на колата. При настъпили щети обаче, блъскаш някого, не дай Боже, раняваш го или причиняваш смърт, или унищожаваш чужда собственост, така увреждаш, тогава вече наистина тежки наказания и тогава вече автоматично наказателно производство и така нататък. При повторно, примерно, спирате с 1,200, но те спират, не си нарушил нищо, смисъл, да, не си нарушил правилата, рутинна проверка. При повторно обаче рецидив и тогава отново много по-силни, много по-сурови наказания. С което от една страна, цитирам по памет юридическата теза, прокуратурата няма да е натоварена с тези автоматични дела, нали, при просто някой изпил две бири и понеже е малко по-слаб, нали, му се качват промилите. Но при виновно поведение вече наистина, тогава автоматично се стоварва много по-сериозна санкция върху теб. Логиката горе-долу е същата, аз не казвам дали е вярна или не, но това, което ти казваш, при виновно поведение, съзнателно... Не, напротив, да. Моята логика е обратната. Моята логика е брутална репресия от страна на държавата превантивно. Тоест ти не го чакаш той да се напие и да убие човек или да блъсне друга кола. Не му упрощаваш първия път, когато е бил пиян, но не е направил нарушение. Просто си го спрял и е дал дрегера 1 и 2 и ти да кажеш, защото няма престъпление, не, само не, нарушение. Не упрощаваш, не упрощаваш. Не, много сериозна, не, тежка аз глоба. Другото. Аз казвам, че човек, който се качва зад колата дрогиран или пиян, той умишлено се превръща в потенциален убиец. Той разбира, да. Че с това нещо ти си неадекватен и се качва съзнателно да заплаши живота на други хора. И той трябва да се третира като престъпник, а не като нарушител. Защото ти в момента казваш, ми ние ще го чакаме да убие човек и тогава много радикално ще го накажем. Ама нали искаме да не убива човеци? Искаме хората да ги е страх и те да знаят, че ти само като седнеш зад колата пиян и те хванат на следващото кръстовище без нищо да си нарушил, просто те хванат и дрегера покаже, че ти ще останеш без книжка въобще. И тогава никой няма да кара пиян, защото ще остане без книжка. Е, това беше идеята, да. Ето, имаш тежко административно наказание, да, без... Не втория, третия път рецидив. Казвам, дрогираните да ги третират като рецидивисти. Дрогата се, за разлика от алкохола, който изфирясва след няколко часа, дрогата остава в кръвта седмици и месеци. Тоест, няма начин ти да ползваш амфетамини, кокаин и така нататък и това нещо да не бъде хванато, ако държавата иска да те хване. Значи ти можеш в момента да си нашмъркан до смърт, като правиш идиотщини и тогава, като направиш престъплението, да го установят. Но ти, ако ползваш такива неща, можеш да бъдеш хванат при един кръвен тест в рамките на месеци след това. Аз казвам превантивно, брутално, репресивно държавата да действа срещу такива хора, за да не са те на пътя, за да не са те в неадекватно състояние и да убиват други хора, а не да ги чакаме да си покажат магарията. Защото статистически е супер вероятно едно момче, което блъска на боли и хормони. Дето ми пише един приятел вчера, който ги разбира тия неща, вика него тестостерона му е 300%, той да изпуши и да направи такава свинщина като това с момиче. Той се докарва само химически до състояние на животно. Това не е нормален човек, който има нормални възприятия. Ние сме го оставили това момче да се докара до състояние на див звяр с химикали, които приема. И след това се вайкаме,
че е извършило някакви зверски неща. Ами, тук обаче, ако виж как тебе стигнахме. И мене, Да. ние с тебе, ако вземем да се надрусаме зверски или да си слагаме хормони и такива неща, можем и ние с тебе да станем зверове и няма да след това и да си спомняме какво сме правили. Това е химия, разбираш, и биохимия. На всеки Да. един човешки организъм, когато му въздействаш с определени вещества, той може да стане неадекватен, може да стане агресивен, може да стане опасен за себе си, за околните. И това е наука, чиста наука. То не е въпрос на емоции. Ако Да, оставяме хората да се правят на маймуни, те ще се държат като маймуни. Разбирам какво казваш и тук отново един спомен преди много години, повече от 10 може би, някакъв британски гражданин, мисля, че ММА борец или нещо от рода, се беше яко обработил с метамфетамини, мисля, на морето. Качил се на електрокар, този с вилите, беше гонил някакви полицаи да ги убива, беше нанизал една кола, нали, на тези вили да я вдига и така нататък. И първият репортаж беше от болница, той, нали, вързан за леглото. Идвайки в съзнание, първи въпрос, който зададе, това си го спомням, защото аз се чудих да се плача или да се смея или да плача, нали, беше кого съм убил. Буквално, първият въпрос, кого съм убил. Никакъв спомен за това какво се е случило. Единствено пита кого е убил, нали. Така че с това съм в някаква степен съгласен, което казваш. Но тук естествено стигнахме и до въпроса за приоритетите, ако щеш дори. Много сериозна критика имаше към бюджета за това, че 0,4% отиват за култура. Аз ги разделям на и култура и образование, но те имат някаква взаимна свързаност органична, със сигурност. Очевидно е, много мои събеседници изтъкват това като много сериозен проблем у нас, образованието. Формалното и неформалното. Може би тази култура, нали, която ти казваш, нали, да се назобаш като животно и да изгубиш човешки образ, това е част от някаква неформална култура и образование. Нали, семейна среда, ценности, които се изграждат в обществото и така нататък. Но има сериозен проблем и с, поне съдейки по думите на моите събеседници, с формалното образование, училище и нагоре. И този бюджет сякаш, не само бюджета, бюджета е някакъв формален израз на политическо съгласие в момента да управляваме. Има ли изобщо политическа визия в тази посока? Ти забелязваш ли изобщо натам да са насочени погледите на тези 240 и едни 17-18 министри, които те са излъчили? Ми трябва да разделим въпроса на две части. Първо, това е 0,4% за култура. Това е една много така некоректна пропагандна партенка. Защото бюджета за култура беше надут с 100 милиона при предишното правителство. Беше дигнат брутално бюджета за култура. И предишното в момента бюджета... Петков. Предишното редовно, да, Петков, да, окей. Okay. Тогава беше наистина увеличен с 100 милиона, а сегашният е по-висок от този бюджет. Тоест като абсолютна стойност, парите за култура сега са малко повече, отколкото бяха при Петков, а при Петков бяха с, при Наско, министъра Наско, бяха с 100 милиона повече, отколкото дълго време преди това. От тази гледна точка няма намаляване, защото се създава едно усещане едва ли не, че с просто са взели парите от културата. Няма взимане на пари, няма намаляване на парите от култура, а просто в числово изражение поради други разходи, то е станало 0,4%. Така че културната сфера няма да вземе по-малко пари, ще вземе малко повече пари, отколкото предишния път е взел. А за визията за образованието, мисля, че няма визия. Тук съм съгласен. Има констатация от страна на повечето политически сили, че образованието е огромен проблем. Затъването всяка година, виждаме резултати от матури, въобще така, резултатите от училищното образование са потресаващи, количеството двойки и така нататък. Но някаква визия дългосрочна не виждам. И това е всъщност проблема, защото ти можеш и бюджет да налееш. Така, смятам, че се вдигнаха, доколкото ми е известно, заплатите на учителите постепенно в последните години. В академичната сфера това нещо изостава и тук трябва да го кажем, че все още висшето образование е някакси подценено от държавата като финансиране. Но няма
няма голяма визия, че образованието е това, което може да извади България на по-предни позиции и съответно да се извади като постоянен приоритет. Има в европейската политика едно понятие мейнстриминг, се казва. Това означава, че всеки един закон, който приемаш, всеки един акт, трябва да се съобразява с определен фактор. Как, примерно, дали е зелен, как се отразява на околната среда и на целите за борба с глобалното затопляне. Има такива политики. Ето в България би трябвало образованието да бъде мейнстриминг. Всяка една реформа, всяка една промяна, която се върши в държавата, да се съобразява специално как ще повлияе на образованието и на грамотността на младите хора и на тяхната конкурентност. Това нещо го няма. Не виждам и в Народното събрание хора с дълбока компетентност и визия в сферата на образованието. Така че, действително, това нещо ни куца. Но трябва да си дадем сметка, че ние в момента имаме една много трудно постигната сглобка и не коалиция, която има непосредствени пет цели, които са най-важните цели в средносрочен план. Тоест има времеви прозорец от година-две, в които тия цели трябва да се постигнат, иначе губим много и ги пропускаме. А докато образованието е по-стратегическа тема. Образованието е като външната политика. Ти трябва да имаш постоянна стратегическа политика, която да не се променя при смяна на управлението. И трябва да имаш някакви опорни точки, в които който и да дойде на власт, днешната опозиция, утре като дойде на власт, ще продължи да действа в същата посока. Едно по-зряло обществено съгласие в политическата класа, каквото, за съжаление, все още няма. Това е факт. Да. В крайна сметка, това, което казваш, повдига въпроса през образованието, повдига въпроса и за... Връщаме се в началото и вървим към финал на разговора, но все пак спора около националния празник, той има няколко измерения. Ето вчера, например, Ангел, нашия общ познат, Ангел Джамбазки, евродепутат, той защити много пламенно. Аз не влезах в детайл, нали, времето предполага, дори в контракоментар предполага все пак някаква рамка на разговора. Но той защити пламенно 3 март, тъй като според него това е дата, която дразни всички, включително и нашите братя край Вардара, македонците, Северна Македония. И според него не е сега момента. Мисля, че той разви тезата, че може да има и два национални празника, посочвайки примери с други държави, в които има по два национални. Гърция, например, даде за пример. Но на мен ми липсва в целия този разговор всъщност същественият елемент. Това, което може да е повод за гордост, не е някакъв акт, който е страничен продукт на геополитически интереси. 3 март, предварителния Сан-Стефански договор и последвалите събития след това, нали, и така нататък. Договорите, последвалите събития, договора Берлин и така нататък. Но това, което всъщност може би ще даде повече повод за национална гордост, това е 6 септември, един акт, който е против всички интереси и волята на великите сили по това време. Наистина много силен и акт на суверенитет, и независимост, лична и така нататък. И разбира се, независимостта, когато обявяваме независимост. И пак ако се върнем към примери с разни държави, националните им празници, посолствата на разни държави, националните им празници са именно свързани с такива актове, подобни на независимостта, нали, нашия 22 септември, съединението и така нататък. В този смисъл, този разговор прибързан, може би, или закъснял, ти цитира предложение на Петър Николов от преди месеци, преди много време, но е непълен, струва ми се. Това е моето усещане. Твоя поглед какъв е върху... Да, въпросът е защо се изключват и тези две дати от разговора, 6 и 22 септември. Те са също значими в българската история и наистина са израз на някакво впечатляващо национално съгласие тогава, стремеж към независимост, фактически суверенитет и така нататък. Темата е важна, но за такива важни теми по-важен е момента, в който ще се постави и начина, по който ще се постави.
Националният празник се нарича национален празник, защото той обединява нацията и мотивира всички хора в рамките на тази нация да се чувстват заедно, да се чувстват близки, да усетят смисъл от това да бъдат заедно част от едно национално цяло. А в момента българското общество е тежко разделено. И излиза от тежка политическа криза доста дълго време, от цикъл от 5 избора, от брутално популистско противопоставяне в перманентна кампания от страна на всички политически сили. От тази гледна точка трудно може да се намери по-неподходящ момент да се поставят такива теми на дневен ред. Защото те очаквано отново ще разделят хората, а няма да ги обединят. Така че темата за националния празник е тема за едни по-спокойни времена, в които имаме уталожени напрежения, имаме един по-консолидиран политически елит, който е способен да проведе сред хората един нормален диалог и да аргументира едно или друго решение. Дълбока грешка е според мен повдигането в момента на тази тема. Каквото и решение, каквито и аргументи да кажем в посока на една или друга дата, те ще срещнат различен тип негативни реакции и ще разделят обществото. В края на краищата важното е да се намери обединение. Все едно около коя дата. Всъщност националният празник е един фетиш, един символ. Важното от него е крайният резултат, че той обединява хората и ги кара да се чувстват повече заедно и по-добре заедно. А ние в момента и най-чистата и хубава дата да направим, ще постигнем разделение, а не обединение. И затова задачата в момента няма позитивно решение. Иначе, ако ме питаш за личното ми мнение, 24 май безспорно е най-големия, най-стойностния национален празник на всички българи. Това е безспорно. Защото това е единствената дата, на която ние сме наистина обединени. Нямаме никакво разделение по отношение на 24 май на топлото чувство, което имаме към този празник. Може би само някакви крайни, много извратени либерали има, които смятат кирилицата за нещо, което ни отдалечава от Запада и покръстването, това, че сме приели от изтока и сега сме православни, а не от папата. Има такива дълбоко извратени болни мозъци, но те са наистина много малко. Всички останали нормални българи, за тях 24 май е нещо, което ги обединява. Точно както фигурата на Васил Левски на Апостола на свободата е нещо, пред което всички наистина се прекланяме дълбоко и той като личност не ни разделя. Но това пак казвам, това е моето мнение, това не пречи в момента тази тема да е по-скоро вредна, отколкото полезна. Иначе мога да кажа, че като човек, който се занимава с външна политика, страната ни има на няколко официални празника, исторически. От гледна точка на българите, на нас, живеещите в България, те са равнопоставени. Всеки един от тия празници, 3 март, 6 септември, 22 септември, 24 март, 24 май и Гергьовден, 6 май, е официален празник, неработен ден, ден, на който се отбелязва с определени чествания, обръщение на президента, военен парад, заря, вдигане на знамената и така нататък. Имаме тези няколко официални празника, но националният празник има външно-политическа роля. Той е деня, в който всяко едно българско посолство по света организира прием за останалите дипломати, организира някакви публични събития, които определят облика на държавата. От тази гледна точка, 3 март, пак казвам, външно-политически е проблемен, доколкото той чества формално един договор между две държави, по който България не е страна. И само 4 месеца по-късно, наистина, Берлинския договор го обезмисля. Няма значение, че едната страна е Русия, в случая другата Турция. Това, тук изкарвам тази русофилска, русофобска конюнктура с оглед на сегашната ситуация на войната с Украина и така нататък, я вада извън. Просто казвам, че не стои сериозно, когато една държава чества за национален празник нещо, което е
постигнато практически в голямата си част от друга държава. Това е все едно. Представи си, ако Франция празнуваше като свой национален празник десанта в Нормандия, когато практически започва освобождението Христо, на Франция Христо от Анастасов, нацистите. Христо Анастасов даде един пример с Франция и Великобритания, едно сражение, което има отражение върху американската история. Да. Но за нас като българи 3 март е много важна дата и той винаги ще бъде един от нашите официални празници. Неработен ден, на който ще има парад военен, ще има съответните чествения, защото от него започва фактически връщането на България на картата. И това няма как да се отрече. Нали? Аз съм твърд противник на онези хора, които отричат 3 март. Аз казвам просто, че той е неподходящ за националният празник на България. Но иначе той ще си бъде част от пантеона от няколко велики дати, които ние ще празнуваме винаги. Докато 24 май е точно обратно. Той е съвършения национален празник, съвършеното послание към другите нации, какво сме ние българите като нации. Защото той практически показва, че кирилицата един от стълбовете на цивилизацията човешката, една от най-големите азбуки, е тръгнала от нас като държавно приета азбука. Да. И практически затваря устата и на нашите приятели от Република Северна Македония и на руснаците, които по силата на това, че са най-голямата ползваща кирилицата държава в широкия свят, много често им се приписва на тях заслугата за тази цивилизация. Освен това, Кирил и Методий като светци, равноапостоли, са покровители на Европа. Тоест, това ни превръща в едни от носителите на моралните устои на Европа в цялата история. Въобще е съвършен празник. Е. Много мога да говоря защо 24 май е най-умното нещо, което можем да направим като национален празник, чисто политически. Но пак казвам, в момента това не е темата, не са това хората, които могат да го направят и за мен това е една димка за отклоняване на вниманието от някакви други неща. Тоест остава лошото чувство, че вкарва тая тема, за да се боричкат хората по нея, а всъщност зад нея се правят някакви други сглобки, които можем да ги проспим и да се случи нещо. Умишлено ли избяга да коментираш Съединението на независимостта 6 и 22 септември? Не, те са страхотни дати, но те имат по-плитка традиция. 24 май е най-стария български празник. Българите са го празнували още преди да имат държава, преди да имат и дори самостоятелна църква. Тоест това е най-автентичният български празник, най-стария, най-традиционни. 3 март по политически причини е бил честван като национален празник заедно с рождения ден на царя още по време на царство България. Аз изпомням, когато се възстанови 3 март като национален празник, че ние от демократичната общност се радвахме, защото той отменя 9 септември, защото се връща празника, който сме имали преди 9 септември. Да. Тоест има историческа традиция за 3 март. А 6 септември и 22 са супер важни дати, но те са има нужда от политическо обяснение защо са важни. И имат нужда от, да го кажем, от още век-два наслагване, за да достигнат като осмисляне висотата на тези други дати. Значи, виж сега, след век-два ще направим пак с теб епизод, в който ще обсъдим необходимо ли е промяната на националния празник или добавяне на още една от тези две дати, 6 или 22 септември. Няма никакъв проблем да има два, да има три празника или да няма национален празник. Да, това е въпрос на суверено решение на всяка една страна. За моралните устои, като заговори, доскоро част от моралните устои на демократичният поглед върху политиката беше критичното отношение към периода 44-89 година и най-така зловещото му проявление – репресивния апарат на комунистическия режим, държавна сигурност и военното разузнаване в частност, но не по-малко зло от държавна сигурност сама по себе си. Сега тази ситуация е много сложна, в която един човек с успех в личния живот, в личния бизнес,
Спорове около първия милион, но всяка публична личност с високи приходи и с успех в бизнеса в България може да бъде подложен на такъв критичен поглед откъде е първия му милион. И може би най-циничната причина за това беше, аз си спомням на Илия Павлов, приписваха репликата, че първия му милион дошъл от това, че нарязал за скрап една подводница. И дай Боже, всеки му да нареже в България с излъз на затворено море, нали, да нареже подводница. Ние с теб не сме могли да нарежем подводница за скрап. Но така не, че през кандидатурата на ППДБ и в известен смисъл, може би и в морален смисъл, контра кандидатурата на Вили Лилков се повдигна отново този въпрос за моралните устои на, без ирония ще го кажа, на градската демократична общност, на хората най-вече от централната част на София, а и не само от София, но и от други сравними с София градове с така ярко присъствие на този тип политическо поведение и политически личности. Да, този въпрос отново се повдигна ще го задам максимално така директно въпроса. Отстъпление от тези морални устои на ранната проевропейска демократична общност, прозападна общност ли е кандидатурата на Васил Терзиев и ефективна компенсация ли е пък контракандидатурата на Вили Лилков? Трябва да разграничиме самия Васил Терзиев от политически акт на издигането на кандидатурата му от страна на това, което ти нарече градската десница, демократичната общност. Васил Терзиев е един човек, който е така моя възраст, връстник, безспорно успял в един интелигентен бизнес, в който освен първия милион и фирмите на държавна сигурност, със сигурност трябва да имаш акъл. Да. Значи, това не е човек, който е накупил имоти, направил хотели и голф игрища или е нарязал подводници или някакъв друг такъв не много умен бизнес с куфърчето държавна сигурност. Напротив, развил се в сфера, в която личния интелект и качества са високи. От тази гледна точка аз срещу този човек лоша дума няма да кажа в личен план. Той има всичкото право и основание на света, ако реши да се кандидатира за кмет, да се кандидатира и въобще. Аз имам огромен проблем обаче с акта на издигането му от страна на демократичната общност. За мен това е много необмислено, много така цинично решение, което е послание към точно техните твърди избиратели, хората на твърди позиции, осъждащи това минало и хората и семействата пострадали от това минало и от държавна сигурност, като им обясняват по този начин, че едва ли не днес най-читавите хора са пак потомците на държавна сигурност, че извън тези семейства няма нищо читаво, което да могат да ни предложат и затова ни го предлагат на нас и ни предлагат да забравим за миналото. Като много популистки се опитват да кажат, че ако ние не сме съгласни с кандидатурата на Терзиев, ние едва ли не се принизяваме до комунистите, които репресираха хора заради техните предци. Ами не, ние не го репресираме Терзиев. Ние не му отхвърляме, въобще не му пречим да се развива и да се кандидатира, ако иска за кмет. Ние просто оспорваме моралните устои на вас като наши политически лидери, да ни предложите човек от династия на ръководни хора от държавна сигурност за наш кандидат. Иначе всъщност, той... ти си прав всъщност. Аз мога да си представя една част от тези хора, познавайки ги лично, дори ако щеш, какъв речник биха имали, ако господин Терзиев беше кандидат на ГЕРБ или на БСП. Да. Аз това казвам. Представете си, че БСП или ГЕРБ бяха издигнали. Ако ГЕРБ бяха издигнали един кандидат, който има само един роднина някакъв в държавна сигурност. Не, баща и дядо, да. Това щеше да се превърне в основен лайтмотив. Просто такива опорки, такива мемета щяха да са на тази тема, че щеше само за това да се говори. В момента те ни предлагат един човек, който
целият му род, всички мъже в семейството му, без изключение, са били висши началници на държавна сигурност. Той е първият мъж в тази фамилия, който не е работил началник на държавна сигурност, единствено по силата на това, че е израсъл като мен и тебе след промените. Но иначе може би и той щеше да бъде някакъв, поне полковник от държавна сигурност. И тук искам да подчертая, че държавна сигурност не е просто някаква морална част от онзи режим, както е БКП и ОФЕ. Държавна сигурност е най-зловещата организация на физическите убийци на хората. Държавна сигурност и ръководството, началниците на държавна сигурност са хората, които физически убиваха хората. Хората, които влизаха в дома им през нощта и ги взимаха от семействата им и ги изселваха и ги пращаха в концлагери и там ги убиваха с колове и ги даваха на свинета. Това е държавна сигурност. И те ни предлагат един човек, който е единствения не работил в държавна сигурност от цялата си фамилия и ни казват, ма то в това няма никакъв проблем. И не, има проблем. Има проблем и той е във вашия морал, не е в самия човек. Пак казвам, самия човек е един наш връзник, безспорно успешен човек. Аз не мога да му се сърда, че той с тази семейна среда няма усета сам да се усети, че не е подходящ за кандидат на точно тези хора. Да, разбирам те. Тук трябва да добавя, че това по никакъв начин не предопределя резултата от изборите. Тренда, вота за ПП и ДБ в София е достатъчно голям и аз смятам, че Васил Терзиев все още има много високи шансове да си успее да си стане, да бъде избран за кмет. Но за мен лично тази кандидатура, подчертавам, от страна на лидерите на коалицията, е една безкрайно грешна преценка и просто не съм окей с нея. А достатъчен... Аз даже не знам. Аз не искам да нашия разговор да е пледуария, защитна или обвинителна реч в една или друга посока, но ролята на господин Лилков компенсираща ли е някаква такава почти безсилна съпротива ли е на това, което ти описваш? Лилков в този разговор, как го виждаш, как би го коментирал? Аз познавам Лилков много добре, ние сме много близки приятели. Един от най-добрите приятели. Коментатори по тази, не само по тази тема, нали, в контракоментар, аз се отнасям също с уважение към него, спор няма в това. Не, когато аз като дете още почнах да влизам в политиката, говоря за първите митинги 89-90 година, Вили Лилков е човека, който ме е посрещнал в първия клуб на СДС в България. Това беше на цар Асен 62, още нямаше Раковски 134, не беше дадена за централа на СДС, но имаше един клуб там в Триадица и той беше човека, който ме е посрещнал и ние от тогава сме политически заедно. Така че аз не мога безпристрастно да говоря за Вили Лилков, защото го познавам и сме извървяли политически път от 30 години. Да. Но мога да кажа, че като човек ангажиран в каузи, свързани с историческата памет, с възстановяване на паметници, на имена, на улици, на паметни плочи, на военни герои, възстановяване на паметника на първи, шести полк. Вили Лилков е човек, който е най-активен, най-активно ни е помагал във всички тия каузи през тези години, когато е бил общински съвет. Така че аз по никакъв начин не мога да го, не искам да го противопоставям на господин Терзиев като кандидатура. Без значение от кандидатурата на Терзиев, след като Вили Лилков е на терен, аз познавайки го, би гласувал за него. Без всяко значение кой го издига и какво, защото знам какво представлява Вили Лилков. Знам неговата страст за града, всичко, което е направил през годините. То е една прекрасна кандидатура. Гласувал съм за него като кандидат за кмет, когато беше в безкрайно губеща и слаба позиция, когато отбеляза един много слаб резултат. Би гласувал за него и сега. И това няма нищо общо с Терзиев. Ако Терзиев не беше от фамилия на държавна сигурност, ако беше компетентен по темите за града, ако беше човек с активна политическа и гражданска позиция, а не беше просто някакъв спонсор намерен в последния момент от някакви хора, това нямаше да промени отношението.
Така че аз не ги разглеждам като противопоставящи се кандидатури. Вече какви са шансовете на Люков? Той ще събере със сигурност част от традиционния вот на градската десница, за която кандидатурата на Терзиев е неприемлива. Вероятно ще събере голяма част от вота на ГЕРБ, ако те го изиграят умно в негова подкрепа. По-скоро съм скептичен от гледна точка на това, че изборите ще се решат на балотаж и ще се решат от избирателите на Възраждане и на БСП, така или иначе. Никакъв шанс няма Вили Люков да привлече комунистически или възрожденски вот за себе си. Терзиев има по-голям шанс, доколкото точно тези корени могат по някакъв начин да го легитимират пред тези по-русофилски, носталгични към соца кръго. Затова съм скептичен за шансовете на Люков да стане кмет, макар да не го изключвам напълно. Но тук, ако трябва да минем вече на ниво политически анализ, каква е политическата игра, всъщност политическата игра в София не е толкова за кмет, за какъвто казвам, шансовете на Терзиев са много високи, само по силата на това, че е кандидат на ДБПП, без значение какъв е той изобщо. А борбата е за мнозинство в Общинския съвет. И кандидатурата на Люков би могла много сериозно да застраши възможността на ППДБ да вземе мнозинство в Общинския съвет. Аз не съм сигурен там на този етап. Там да се води от Борис Бонев, т.е. ти имаш двама кандидати, които са изцяло външни и чужди за тази демократична общност. Борис Бонев и Васил Терзиев са някакъв тип външни хора за тези традиционни сини избиратели в София. И Люков с това, което генерира като подкрепа, не знам той как ще участва в листите, може да направи така, че ДБПП да нямат мнозинство в Общинския съвет и да трябва да се съобразяват и с другите играчи, включително с него. Не, въпросът според мен... Той да бъде кандидат за Общински съветник, да, и това ще да кажа, стане кмет, да стане един от водещите играчи в Общинския съвет. И според мен той това нещо вече си го е гарантирал. Да, аз също смятам, че той има напълно реалната възможност да стане общински съветник, ако се кандидатира и за общински съветник. Да видим ГЕРБ дали ще имат наистина този Георги Георгиев, или как се казваше, дали ще го издигнат наистина него за кмет. Да видим Ваня Григорова дали ще бъде кандидат на БСП. Разговорът ще е интересен и той ще е интересен и от гледна точка наистина на втори тур. Който и да отиде на втори тур, как ще се държи спрямо... Който и да отпадне от втори тур, как ще се държи спрямо основните двама играчи. Дали това ще е Люков, който ще трябва да избира между... дали да подкрепи някого от Терзиев и още някого от среща. Дали това ще е кандидата на ГЕРБ, който също ще трябва да избира между Люков и Терзиев. Дали БСП ще се... Аз съмнявам се БСП да има така тежест в София. Да видим. Предстои интересен е този разговор и със сигурност ще го водим пак с теб, когато наближат, когато вече започне да има някакви сериозни социологически изследвания за София и за други градове. Добре, насилието, за което говорихме, то повдига, а разбира се и приоритетите, нали, на правителството, свързани с пълноценната интеграция на България в Европейския съюз, повдига въпроса и за това, което се случи в Скопие, феновете на Левски и това, което те преживяха там, нали, сблъсци с полицията, насилие. Един човек, доколкото разбрах вчера от Джамбаски, с сериозно нараняване, нали, прободна рана в Черния дроб, в областта на Черния дроб, и самия Черен дроб е засегнат. Арести, агитката отказва да напусне стадиона, скандира Македония е българска, събират пари. Един жест, който е много, много сериозен израз на солидарност. Нали? Събират пари за глобата на всички арестувани и те не са били малки, доколкото разбирам, по 300 евро са били глобите. Но това има своя политически въпрос. И то е сложен, многопластов е този въпрос. От това дали
агитката на Левски не са търсили провокация. Дали това не е умишлено провокация, създадена от властите в Скопие, в Македония. Тези скандирания, нали, окей, в футбол има много политика и унази шега на левскарите, че последния път, когато Левски е играл в Скопие, е било част от вътрешното първенство. Наистина умела шега, забавна, но има прекалено много политически така под въпроси като цяло. Твоя коментар най-общ, какво се случи през призмата на европерспективата на Македония също, какво се случи? Поведението и реакцията на България в тази ситуация, тя е низ от последвали събития, нали, преди това предшестващи събития, палежи, насилие и какво ли не. Как отиграваме? Каква е ситуацията и как я отиграваме? Ами, това беше един абсолютно предизвестен сблъсък. Да, да. Няма как при това напрежение между двете държави, при този стремеж на кръгове и в двете държави, и най-вече във външни държави, които искат да пречат, да има конфликти, да има провокации, да има насилие, да не се случи точно през футболен матч, защото естествено футболните матчове, агитките, спорта винаги са много удобен повод за насилие, за безредици, за вандализъм и така нататък. Просто някак си им се нареди на македонистите, като Дюшеш им дойде, и на там, руснаците, сърбите, на всички, които искат да попречат на процеса на развитие между двете страни. Аз като лескар, разбира се, съм безкрайно горд с солидарността, която за пореден път привържениците на нашия клуб показаха. И смея да кажа, че от това, което видяхме, според мен левскарите се държаха доста културно за една толкова могъща агитка. Тук ще се присъединя към теб. Тоест, тук ще се нямаше, знам... нямаше някаква груба провокация от страна на българските фенове. Аз очаквах в интерес на истината да стане много по-мазало. Абсолютно, хората да, се абсолютно. Държаха доста така прибрано, като една истинска футболна агитка, гощуваща, верно, в държава, с която имаме емоционално много така тежка дискусия, но мисля, че провокацията по никакъв начин не дойде от тяхна страна. Или ако е дошла, ако има нещо, от което да се оплачат македонците, то може да е някое скандиране в на стадиона, но не от нещата, които се случват навън. И тези, докато само, извинявай, този тип прояви FIFA ги санкционира. Да. Да включа зарядното, че ми падна малко батерията. Ние вървим така иначе към финал на разговора. Да. Надявам се, че ме чуваш. Това, което казваме, че всъщност подобни прояви, расистски скандирания, крайно политически скандирания, FIFA ги санкционира. Лишава отбора от домакинство, финансови глоби налага, тоест имаше начин да се противодейства на това, ако това беше проблема. Ако наистина са скандирали, само да те покажа пак в екран, ако наистина са скандирали там нещо против албанците, нали, шиптерите, както ги наричат пеоративно, или ако това там скандиране на стадиона и преди и сега Македония е българска, е подразнила някого, FIFA санкционира това, а не хора с сопи по улицата и с ножове, или абсолютно неоснователни арести на полицията. Нали. В България няма да те арестуват на стадиона, ако скандираш не знам какво. Не. Да не давам неудачен пример, но някакъв политически лозунг. Има кръгове. Да. Това не е първото насилие срещу българи в Македония. Определено там има кръгове, които градат политическия си образ през агресията срещу България. И това им е дневния ред. Така че те не биха пропуснали една такава футболна среща, за да направят ново напрежение. Пак това е очаквано, абсолютно предизвестено. Нямаше как да се случи такъв матч на Левски в Скопие и негодници някакви, защото има много негодници, които имат интерес от влошаване на отношенията между двете страни, да не се възползват. За наше щастие и за чест на левскарите мога да кажа, че в случая не те бяха причината. Да, тук съм съгласен с теб, че агитката на Левски се, максимално добре. Надяваме се момчето да се възстанови максимално бързо. За съжаление, за пореден път, както с предишните момчета, които бяха пребивани, просто ще чакаме някой да го лекуваме тук, заради
така, заради негодници, които изпълняват геополитически дневен ред. Но въпросът същественият е политически на държавно ниво. Окей, Ангел вчера коментира, можеше да има много по-остра реакция, да бъде привикан македонския посланик и така нататък. Но като цяло това е показателно за нещо много по-голямо от това дали външно извикало и издърпало ушите на посланика. И това, което е показателно и видимо през този инцидент, струва ми се, това е отново, че ние имаме България, ние не аз и ти, нали? България има какво да обясни на нашите партньори и съюзници по отношение на проблема, на този много емоционален разговор, спор, който имаме с македонците. И имаме да го обясним, да. И също, може би това е за пореден път възможност да подчертаем, струва ми се, вървим към края на разговора, това е последния ми въпрос, нали, който обсъждаме, освен ако не изникне някой друг междувременно. Има още много какво да обясним по отношение на това, че всъщност нашите основания към тях са може би много по-основателни, отколкото тяхното отрицание, че проблем има. Но пък е видимо, че ние изоставаме именно в това да обясним какъв всъщност е въпроса и какъв всъщност е този емоционален спор, който водим с нашите, ти ги нарече приятели, аз ги наричам братя от Вардара, край Вардара. Така или иначе, нещата имат развитие и то в предвидената от нас посока. Предстои разглеждане на важния текст за включване на българите в македонската конституция. Нещо, заедно, което... с Егип... заедно с египтяните обаче. Те мислят, че си ги има гуптите от преди това. Не знам има ли това в детайли. Но факт е, че нещата върват неумолимо в правилната посока. Действително, ние имаме вече политически инструмент да натискаме през Европейския съюз за адекватното изпълнение на условията от страна на Скопие и трябва да го правим. Всъщност, нашата вътрешна дипломация в рамките на Европейския съюз трябва да е засилена, за да изискваме в рамките на преговорите, които Европейския съюз ще води с Северна Македония, да се отстояват правата на българите и европейските стандарти в отношението. Пак казвам, това е наш инструмент. Ние вече имаме инструмента да направим нашите проблемите на Македония с нас, проблеми на Македония с Европейския съюз. Да. И трябва да го правим по-активно. Още по-активно. Има ли изобщо хипотеза според теб, че дълбоко в себе си политическият елит на Македония всъщност няма за приоритет приемане на Македония в Европейския съюз? Нали, в НАТО, окей, там са вече така или иначе, безспорно. Въпросът ми е дали това, което виждаме, че се случва, дали това, което виждаме, че се случва, всъщност не е подсказка за това, че техният елит политически няма интерес, тъй като започване на преговори, а и евентуално влизане в Европейския съюз, това означава най-малкото много по-сериозен удар срещу корупцията. Корупцията е проблем и в Македония. Те може би го отричат, но имат този проблем там. Просто има психологически нагласи там, които те просто се използват, натрупвани с годините и определени хора живеят върху тези нагласи. Има външни сили, които са против приемането на Македония в Европейския съюз. Аз смятам, че ако говорим за политически елит, политически елит си дава сметка колко е важно за Македония, но просто пака няма характер да го отстоява и предпочита да се плъзга по вълните на популизма. Да. Точно е, както тук хората, които говорят за българския лев, се плъзгат по вълните на популизма, за да печелят евтина популярност за сметка на България и за сметка на българския интерес. Да, в известен смисъл, там където отиват македонците, ние оттам се връщаме, но те просто не искат да погледнат, да видят реално как стоят нещата. Ами добре, аз мисля, че изчерпахме голяма част от въпросите, които бяха в моята глава, вероятно и в твоята. Благодаря ти много за този, как го казах в началото, балансиран, умерен, но добре аргументиран коментар върху актуалните проблеми български, вътрешнополитически, а и глобални. Но така не акцентирахме върху слона в стаята, войната на Русия в Украина, но този слон ние можем и на практика го обсъждаме през всяка една от темите, които с теб коментирахме. Точно, по отношение на България, нали, ЕС, Шенген,
еврозоната са опит да изгоним слона от стаята. По отношение на Македония, това, което се случва, също е хубота или крака на слона, нали, който така мърда и шава и размътва водите. Така че слона в стаята присъства и в този разговор, макар и на втори план и косвено. Благодаря ти много, Борис Станимиров, контракоментар по актуалните въпроси. Благодаря много, до скоро. Лек приятен остатък от деня. Благодаря ти. Това беше днешният гост в контракоментар, Борис Станимиров, с неговия спокоен, балансиран и добре аргументиран анализ на ситуацията. И аз се надявам, че и днешния разговор допринесе повече за това погледа върху нещата и вашата оценка върху събитията, на събитията в България, да е по-пълен и да е по-обхващащ, по-широк, по-съдържателен. Разбира се, съм ви благодарен за това, че бяхме заедно и тази вечер с вас. И както казах в началото, с това и ще завърша, съм ви благодарен за това, че вашата подкрепа допринася за това контракоментар да не изчезне и да не спре да съществува. Тази подкрепа може да бъде оказана през Patreon, през PayPal, през платформата YouTube, опцията Membership или членство в канала, или като ползвате другите две възможности, Super Chat по време на живите излъчвания на епизодите и Super Thanks, когато гледате епизодите на запис. Бъдете активни, тъй като колкото по-активни сте на канала, толкова по-голяма е вероятността YouTube да предложи съдържанието и на хора, които още не са стигнали до контракоментар. Вашата активност подсказва на YouTube, че каналът е стойностен и трябва да бъде предлаган в тренда на хора, които още не са гледали епизодите. Така че бъдете активни, споделяйте видеото, пишете коментари, сложете по един лайк, ако епизодите ви харесват и поканете свои приятели да гледат контракоментар. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, така както е място за рекламата на културния център G8. С тях започнахме, с тях и ще завършим. G8 са място за Център за европейско художествено независимо кино. Намират се на улица Гласно номер 8 в София. В момента тече лятната им програма Летен кинодвор. От 1 август започва програмата им Кино за пътешественици. Разгледайте сайта им, изберете си някой филм и отделете 2 часа от свободното си време за някой шедьовър на европейското кино. Ето ги G8 и след това се разделяме до утре. Това бяха G8, а с тях завършва и днешния епизод на Контракоментар. Благодаря и ще се видим утре. Утре темата ще бъде най-вероятно бюджетна, така че ще се радвам да се видим и утре с поредния епизод на Контракоментар. Това беше всичко за днес. Благодаря ви, бъдете живи и здрави, лека вечер и късмет!